Здравейте! Аз съм доктор Комицки, специалист по пластично-възстановителна и естетична хирургия. Работя в Royal Plastic Clinic. Добре дошли в моята нова рубрика "Открито за пластичната хирургия". Реших да направя тази рубрика под формата на кратки видеа в YouTube, както и техните анонси в TikTok, като отговор на многото и различни натрупали се във времето въпроси, поставени ми от пациенти, които представляват тема на дискусия относно процедурите, методиките, оперативното лечение в пластичната хирургия. В тези предавания ще се опитам да споделя откровенно целият мой опит относно съвременните тенденции, класическите методи, относно интересни и популярни теми, както и такива, които не са чак толкова популярни. Ще се опитам да развенчая някои митове относно пластичната и естетичната хирургия. Ще се постарая да дам потвърждение на други неща, които са особено важни. Ще си говорим за обширни теми като ринопластиката, като увеличаването на гърдите с силиконови импланти. Ще споменем за специфични методики, особености на даден вид операция. Ще засегнем обширни теми като повдигането, редукционната мамапластика при птозирали гърди, една друга популярна област, която е оформянето на коремната област чрез различните видове абдоминопластики. Въобще ще засегнем понякога екзотични теми, като скулптиране на подбедриците, седалището, лицева хирургия в нейните доста така обширни аспекти, блефаропластиката, през фейслифта, други не чак толкова популярни операции, каквито са имплантите в областта на долна челюст, брадичка, профилопластика. Въобще ще имаме взаимно възможност да дискутираме такива интересни неща. Вие, разбира се, ще имате възможност чрез нашия интернет сайт и чрез имейла в него да поставяте въпроси, да задавате теми, които са ви интересни. Аз ще се постарая да компилирам тези неща, да направим един комплекс от тематика, в която да бъде включена в дадено видео. Ще си говорим за естетическите критерии, психологическите аспекти на пластичната хирургия, за очакванията на пациента, възможните резултати, за рискове, въобще за всичко, което може да засегне тази интересна съвременна област от медицината. Така че съм в очакване на вашите запитвания. Аз също ще се постарая да направя видеа, които са по мои любими теми и въобще да сме си взаимно полезни по тези въпроси. Така че очаквайте следващите предавания, с които се надявам да имаме една добра комуникация. Благодаря за вниманието, до нови срещи, до скоро! И за финал, абонирайте се за канала, харесайте, споделете и натиснете камбанката, за да получавате известия за всичко, което публикуваме.